Извършената оценка от ЕООД град Русе включва 32 броя стълбове и 6 броя ЖРС-та. Описаните стълбове са изброени на страница 9 от представената оценка и са в района на тролейбусното депо, тъй че горепоменатата оценка също е одобрена, подробно обсъдена от Временната комисия по транспорт и е приета на заседанието, проведено на 26 марта. Така че тези упоменати 32 броя стълбове и 6 броя ЖРС са включени в оценката, която е представена от одобрена от Общинския съвет. Става въпрос за демонтиране на 10 броя метални стълбове от въздушната контактна мрежа, елемент от въздушната контактна мрежа. Не става въпрос за демонтиране на метални стълбове в района на депото. Стълбовете бяха демонтирани от уличната въздушна контактна мрежа, които не са обхват в договора за продажа. И в тази връзка ми беше въпрос, аз много добре знам и всички тук колеги знаят какъв беше обхвата на проведения търг и вследствие на това на договора. Така че не съм удовлетворен от отговора и продължавам да настоявам за отговор, кой си позволи да демонтира тези 10 стълба елемент от въздушна контактна мрежа, тролейбусна. С мен бяха още двама общински съветници след заседанието, които се увериха, че това е факт. В момента не са в залата. Има съставени протоколи, количеството стълбове одобрени в оценката отговаря, само че за да може да се запази осветлението в района на депото, тези стълбове са оставени и са подведени с някои други, които няма да има потребност от тях. Сега дали е така, дали не е така, беше редно в отговора да бъде описано. Аз получавам един отговор, в който с една дума ми се казва: господин Атанасов, вижте си документите от търга. Аз много добре си ги знам документите и знам, че тези стълбове не са в обхвата на сделката. Така че сега, чисто процедурно, аз го приемам за некоректен отговор.